Здравейте! Най-важното за времето днес накратко. До обед превалява дъжд над източна България, а след обед вече и на много места в цялата страна. Временно интензивни изгръмотевици ще се валежите днес над южна България и планинските райони. Остава и предупреждението за градушки. Максималните температури между 14 и 19 градуса, в столицата около 14. Утре дъждовете с гръмотевици над южна България и планинските райони ще продължат на 6 май повече слънчеви часове, плюс следобедни превалявания над планините. Подобни са изгледите и за неделя, а през първите дни от новата седмица времето ще е малко по-хладно. След обед в Западна България краткотрайни валежи с гръмотевици. Тази сутрин продължава с още интересни теми. Не ги пропускайте!